Бютите, аз съм Стефи и това е моят канал за красота. В днешното видео ще ви покажа две маски за лице на марката Lush, Ocean Salt и маска в Magna Minty. Отбелязвам, че компанията използва рециклирани материали и освен това не тества продуктите си върху животни. Гледала съм много клипове и реших и аз да пробвам продуктите на Lush. Друга причина, освен любопитството ми, е, че кожата ми се чувстваше изключително зле, излизаха ми пъпки, въобще положението беше нещо страшно и не знаех как да овладея ситуацията, защото методите, които познавах до сега, някак си не действаха и нещата ставаха все по-зле и по-зле. Купих си тези две маски с надеждата, че ще ми помогна да разреша проблема и ще възвърна доброто състояние на кожата ми. Доколкото знам, тези две маски са едни от най-продаваните и от най-търсените продукти на Lush. На опаковката на двете маски можете да намерите срок на годност, начин на употреба и какъв е съставът на маските. Маска в Magna Minty може да се използва както върху лицето, така и върху тялото. Мирише на мента и е доста освежаваща маска. Подходяща е за всякакъв тип кожа. Съдържа мед, талк, смлян боб, глицерин, масло от вечерна иглика, ментово масло, ванилия и още много благоприятни съставки. Нанася се като се избягва очната област. Оставя се за 5-10 минути, след което се измива с топла вода. Когато за първи път нанесох маската върху лицето си, не исках да я отмивам. Маската се бори с пъпки, порите се почистят от излишния себум и сякаш лицето ми светва. Толкова свежа, мека, гладка и подхранено чувствах кожата си. Убедена съм, че след продължителна употреба кожата ще има страхотен вид. Ако в магазина на Lush предлагат тестер, непременно си вземете и пробвайте маската. Ocean Salt. Това е абсолютен фаворит за мен. Може да се нанесе както върху лицето, така и върху тялото. Мирише доста интересно и съдържа морска сол, запарка от пресен грейпфрут, лайм, водка, масло от авокадо и други. Морската сол е богата на много минерали и е изключително подходяща за премахване на мъртвата кожа от лицето. Начинът на използване е следният. Намокрете лицето си с вода, след което нанесете маската и започнете с кръгови движения да масажирате кожата. Отмивате с вода, след което лицето ви ще се чувства страхотно, свежо, почистено, гладко и подхранено. Изключително доволна останах от поръчката си. Откакто пристигнаха, двете маски са неразделна част от грижата ми за кожата. Определено пъпките започнаха да изчезват и кожата ми се чувства много добре. За изчерпателния състав на маските, цената и полезна информация можете да намерите на сайта на Lush, който ще можете да откриете в описанието на този клип. Продуктите в това видео съм закупила с лични средства и впечатленията от тях са лично мои, искрени и неманипулирани. Надявам се да съм ви била полезна и видеото да ви е харесало. Ако това е така, дайте един палец нагоре и ме подкрепете като се абонирате за мен. Оставете ми и в коментар, в който можете да ми споделите коя маска за лице е ваш фаворит и ви върши най-добра работа. Изпращам ви много целувки и до следващата доза красота от мен, Стефи.